Какво забиг, бе? Малко е засегнал. Да, също ще успеем да стикнем, ако имаме каравана. Да, не бързайте за ските, защото експериментираме в момента. Може ли тъза да не пипа нищо, брато, моля се! Не искам тъза да... Не искам! Дръж! Некой не кара, че падаме! Идвам, не мога да се кача. То ме разкачи, май! Пуснал го. Чакай. Не, бе! Не го пускай, бе! Аз? Не го пускай! Не го пускай! Пробваме само дясно един път. Тено! Няма да караш ти караваната повече, брато! Може ли да караш в права линия и да счупиш всичко, брато? Той си е пуснал микрофона, Делфина. Благодаря, че съм малко дребничък. Чуеш ли какво прави? Да, втора. Ти от ли си, бе? Постава! Абе, не мога. Кога трябва да спра? Кога трябва да чакай? Спирам! Къде сте ви? Май са някакви ушаци. Еленски ушички, Том Гъс! Как да ти вземи флера, бе? Спри, Тено! Спри, бе! Какво Спри, бе! флера, бе? Спри, бе, момник! Флера, бе? Абе, спри, бе! Оп, ела. Оп, газет! Просто ми в окото ми влезе. Не ми щеме. Не, бе, пич червено, е! Пича мина на червено, документиране! Его, пращайте го в ката, добре дошъл. Видяхте ли? Истинските мъжи играят играта без фенерче. Оп, виж какво става. Ето го е. Ножичка. Красота, браво. Infected. Тя му лъсна малко зъбите, поне. Ти лут ли си? То това мяза, че дойдеш от Уенсдей. Чил, бро! Брато! Сега ако гръмне